Добър вечер! Здравейте! Как сте, църква? Да, пастор е добре, всеки е добре. Поздрави някой, който е до теб. Кажи му, здравей, радвам се да те видя. Радвам се, че сме тук тази вечер. Радвам се, че ще хваля Бог заедно с тебе. В очакване съм за тази вечер. Готови ли сте да хвалим Бог, да издигнем Неговото име, да Му благодарим за тази седмица, за всички неща, през които сме преминали. Господ е добър във всяка една ситуация. Yes.
отвил изход, Господи. Аз не знам ситуациите на всеки един в тази зала, но аз знам, че в Твоето име има изход. В Твоето име има избавление, Боже. В Твоето име има надежда. И тази вечер аз освобождавам, Боже Господи, тези изходи. Аз освобождавам, Боже Господи, тези благословения. Аз освобождавам, Господи, Твоето присъствие, Боже. Напълни и залей животите ни. Освежи животите ни, Господи. Залей ги с Твоето присъствие. Насити ни тази вечер. Синовени, като ние, които сме били, Боже, платени с Твоята ценна кръв.
Душата ми в теб свобода откри. Даже слаб да съм, ти имаш план за мен, Господи. Душата ми в теб свобода откри. Даже слаб да съм, имаш план за мен. Душата ми в теб свобода откри. Даже слаб да съм, имаш план за мен. Душата ми в теб свобода откри. Даже слаб да съм, имаш план за мен. И ще пея как ти изкупи ме. В теб съм нов човек, ти ме съживи. И ще пея за твоята любов към мен. Да, ще пея за твоята любов към мен. Исуса винаги ще си всичко за мен. И ще пея за твоята любов към мен. Ще пея за твоята любов, Исус, винаги ще си всичко за мен. И ще пея, да, ще пея. Oh,
променя всичко, променя всичко, променя всичко. Твоето присъствие променя всичко, променя всичко. Твоето присъствие променя всичко, променя всичко. Аз виждам Твоята ръка да се отваря и да съм дява. Ти си щедър, ти си щедър, ти си щедър. Прегръщаш тази църква, този дом. Ти изливаш помазание върху всеки един. Господи, аз говоря, че това, което пеем в тази песен, че с Теб откриваме непознат нов свят, ще бъде реално за този дом, Господи. Аз говоря, че ние ще преживеем неща, които дори не сме си представили, че може да преживеем, Господи. Аз говоря, че всеки един от нас, Боже, ще има пробиви, такива пробиви в неговия живот, за които дори не е мечтал, Господи. Аз виждам Твоята ръка на снабдяване просто да излива, да излива, да излива като една пълноводна река във всяка една област, Боже, на всеки един човек в този дом. Благодаря Ти, Господи, че невероятни, славни, мощни времена предстоят за хората в този дом, Боже. И това ще бъде като една вълна, която ще залее, Господи, тази сграда, ще залее животите ни и ще напълни този град и ще напълни тази страна, Господи. Благодаря, че, Господи, че Ти правиш този дом огнище. Ти правиш този дом огнище, Боже, за Твоето присъствие, за Твоята слава, за Твоята сила. И всеки един, който е гладен и жаден, всеки един, който иска да бъде катализатор на това присъствие, ще стане такъв. Тебе откривам непознат нов свят, любовта ти дава ми криле, учиш ме свободно да летя, всичко си за мен, обичам те. Тебе откривам непознат нов свят, любовта ти дава ми криле, учиш ме свободно да летя, всичко си за мен, обичам те. Този дом, план за този дом, който е отвъд нашите очаквания, нашите мечти. О, Бог има план за този дом, план за този дом. О, нови начала, нови начала, нови начала. Искаш ли нови начала в твоя живот? Просто издигни ръцете си тази вечер, защото Божието помазание е тук и Той е на разположение. И това, което ти поискаш в Неговото име, то ще ти бъде с вяра. Господи, ние искаме нови начала за нашата работа, нови начала за нашите семейства, нови начала, Господи, за областите, в които ни виждаме пробив, нови начала в името на Исус Христос. О, ние сме гладни и жадни, защото няма нищо невъзможно за Бога и за тези, които обичат Бога. Твоите сили ще бъдат подновени. О, Бог излива сила. О, Бог прибавя вяра. О, вяра, като мощна вълна. О, вяра, Той слага вяра в твоята душа.
О, вяра, у, вяра, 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 о, вяра, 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 о, вяра, о, няма нищо невъзможно за този, който вярва в Бог. Няма нищо невъзможно за този, който вярва в Бог. Няма нищо невъзможно за този, който вярва в Бог. Няма нищо невъзможно за този, който вярва в Бог. Oh,
поглед днес към Тебе, изумен от славата Ти, Господ мой, прекрасен си. В Теб откривам аз утеха, прелеста Ти ме привлича, няма друг. Единствен си, привлечен съм и съкрушен от любовта, завинаги съм твой. Няма страх, и няма страх, аз дишвам теб и твоята любов. О, Твоята любов е океан, изменяй.
Ти за Твоето присъствие, Отче. Молим Ти за Твоето свежо дихание, което идва върху Твоя дом. Моля Ти, Господи, че Ти докосваш отвъд това, което нашите очи могат да видят дълбоко вътре в нас. И ние Ти благодарим за това, че тази вечер може да бъдем заедно на това място. И може да преживеем Твоята любов. Затова изливай, Господи, до всяко едно сърце, аз Те моля. Нека нито един човек, който е на това място, да не пропусне, Господи. Напротив, нека всеки един от нас се накисне в Твоята добрина. Защото ние вярваме в Теб, че Ти си добър баща. Ти не само си добър баща, Ти си пълен с милост, с благост. И тая вечер изливай, Господи, изливай, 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 изливай. Просто приеми от Господ добрината и любовта му тая вечер. Повярвай, че Той е добър и благ, и нека Неговото присъствие докосне Твоите ръце, докосне Твоето чело, докосне дълбоко отвъд само външните начини, чрез които Ти показваш купнея си към Него. Нека Твоето сърце да бъде изпълнено точно сега с Неговата добрина, с Неговата благост и милост. Нека усмивката на Господ да бъде пред Твоите очи точно в момента. Нека усмивката на Царя, на любовта, Царя на любовта, нека да бъде върху Тебе тая вечер. Аз се моля. Виж го как Ти обича, виж го колко Ти се радва, виж го как Те прегръща, виж го колко Те купнее. Повярвай тая вечер в любовта на Отец. Повярвай в любовта на Отец. Защото Той каза, аз не дойдох тук, за да осъдя света, но аз дойдох тук, за да спася света. Така че Ти си обекта на Неговата любов, Ти си обекта на Неговата благост, на Неговата милост. Просто прегърни Неговата любов. Приеми Неговата любов. Повярвай в любовта, която Отец има към Тебе. И му кажи, благодаря Ти, Татко. Просто кажи му тази вечер, благодаря Ти, Татко. Благодаря Ти, че тази вечер аз идвам при Теб като син, като дъщеря. Благодаря Ти, че съм приет. Благодаря Ти, че съм прегърнат. Благодаря Ти, че съм одобрен. В името на Исус. Аз Те моля тая вечер. Нека Твоята сила да почива върху мен. Не ме подминавай. Моля Те.
оперира и действа свръхестествено. Което виждам Духа на Господ да направи, е, че Бог освобождава нова вълна в следващата година върху този дом. Бог освобождава нова вълна на влияние, Бог освобождава нова вълна на познаване, на откровение, на разбиране, на проумяване на Неговата слава, на Неговата личност, на Неговото сърце. Бог освобождава благословение, което не може да бъде спряно от нито една скала, от нито един бент. Нито една стена не може да спре Неговата вълна. Аз виждам следващата година нарастваща и умножаваща и разширяваща и завладяваща, както никога преди в този дом. Аз виждам следващата година пълна с изобилие, пълна с благословение, пълна с умножение, пълна с разширение, пълна с завладяване. И това, което Бог казва, за мене няма нищо невъзможно, аз да вляза в твоя живот и да те благословя. Отвъд твоите най-смели очаквания и мечти, но това, което искам да ти кажа тая вечер, е твоята вяра е онази, която ме ограничава. И твоята вяра е онази, която ме прави възможен да те благословя.
защото виждам Господ на своя престол станал и гледаш към всеки един от нас. И Неговото ухо не е притъпяло и Неговата ръка не се е скъсила. И Той гледа към нас и казва: колко, доколко повече. Той казва: колко, доколко повече. Той казва: колко, доколко повече. Бог говори: колко, доколко повече. Върху всеки ден, тая вечер. И Той очаква да му отговориш. И картината, която идва към мен, е картината в онзи момент, в който Исус подмина Вартимей и Той започна да вика. И Той започна да вика по такъв начин, че спря цялото шествие. И Исус му обърна внимание и след това Исус му каза нещо, което беше толкова неочаквано. Той каза: какво искаш да ти сторя? И това е, което Господ говори тая вечер, обещавайки тая вълна да дойде в живота ти. Той казва: колко, доколко повече. Боже, благодаря ти, че всичко си ни дал на тая земя, което е необходимо и потребно за живота на благочестието. И тая вечер, Господи, аз ти благодаря за това, че ти учиш този дом и всеки един, който е на това място и всеки един, който ни гледа, на вяра. На вяра в Твоите възможности, на вяра и доверие в това, кой си Ти. Защото Ти си Ел Шадай, Ти си Еова Ире, Ти си Бог, който промисля и Ти си Бог, който снабдява. Благодаря Ти, Господи, че Ти си толкова, толкова добър. Толкова, толкова добър. Толкова, толкова добър. И аз Те моля, Господи, тая вечер, нека Твоето пророческо слово да се забие мощно в сърцето на всеки един, който гледа или слуша в този момент. И скъпи Святи Дух, събуди в нас чрез Святия си огън и плам вяра, която да грабне пророческите думи и да ги направи реално за нашите семейства, за нашите животи. В единственото име, което е над всяко друго име, името на Исус Христос, нашия Господ и Спасител, ние Те почитаме, Татко Небесен. Ние Те почитаме на Твоя престол, на власт и на сила и на слава. И Ти благодарим, че тази вечер си с нас, чрез изявата на Святия Дух. Бъди издигнат, Исус. Бъди издигнат, Господи. Почитаме Те, Царя на царете и Господа на господарите. Благодарим Те за Твоето присъствие тая вечер. Халелуя. Халелуя. Бог е толкова реален на това място. О, шакала бакили. О, слава на Негото име. Слава на Негото име. О, обърни се наляво и надясно, приветствай някой до тебе, кажи му: добре дошъл. Ако не го познаваш, запознай се с него. Кажи му: добре дошъл в Божия дом, добре дошъл в дома на нашето сърце, добре дошъл в християнския център. На всички от вас, които ни гледате, добре дошли чрез интернет в нашия дом. За наша чест да ви приветстваме през интернет и да бъдете част от това, което Бог върши тук, на това място. Халелуя! О, добър е Господ! Добър е Господ! Добре дошли на всички! Тая вечер ще е чудна вечер, аз съм убеден. Господ е толкова осезаем, толкова реален сред нас. Халелуя! Чудесен, чудесен, чудесен. Има някои неща, които искам да споделя тая вечер, преди да започна да споделям и да говоря основното послание. Ние сме в сезон, в който ни предстои едно прекрасно театрално представление на 22-ри, така че отново акцентирам на важността вие да бъдете активни в този сезон на Рождество. Защо? Защото всеки започва да слага ума си върху това, което се е случило, а именно раждането на Господ Исус Христос на тая земя. Така че на 22-ри тази дата е събота. В 7 часа ние ще имаме театралната постановка на първи място. Репетициите се случват всеки ден. Хората, които участват в тях, са развълнувани. Аз самия съм в очакване да видя това представление, защото съм сигурен, че то ще бъде докосващо. И колко хубаво, че формата е театрална постановка. В този смисъл ние може да поканим всеки един, който
има някакво търсене, а дори да няма търсене, той може да дойде и просто да прекара един час заедно с нас и това, което има да се каже на сцената, посланието на тази театрална постановка да го докосне. Така че поканете роднини, приятели, поканете хора, които са ваши близки, съседи, колеги. И нещо, което може да ви насърчи също, по-голямата част от вас следят във Фейсбук, факта, че от 6 месеца ние се грижим за 100 човека в град Пловдив и ние се опитваме да бъдем част от това, което живота може да бъде по-добър, така че ги храним с една определена храна в събота, супа и така нататък. Но желанието ни е за тези хора да направим пакети и да ги благословим за празника. Така че един добър начин, чрез който можеш да промотираш или да поканеш човека, който е близък до тебе на това представление, да му кажеш, че в крайна сметка 8 лева, които дава, не само ще му дадат едно приятно преживяване, но също така те 8 лева ще отидат пък, за да помогнат социално слаби хора. И той е пакет, който приготвяме за тях, социален пакет, те може да участват. Естествено, всеки един от вас, който би искал да участва, така ли, с финанси, може да се обърне към всеки един от нас, пасторите, и да намери начин да го направи специално за това, което искаме за тези хора по празниците. Така, другото нещо, което е че на 23-ти ние ще имаме събрание. Между другото, много отдавна не сме имали събрание по Рождество, което е интересно за мен, но аз съм развълнуван. Защо? Защото ще ми е отдавна за първи път. Отдавна за първи път. Обикновено по Рождество, след концертите, след нашите представления, ние разпускаме църквата и искаме всички да празнуваме по домовете си. Но в този случай ще го направим да имаме събрание на 23-ти, но то няма да е вечер, а ще бъде сутрин. Така че сутринта на 23-ти, това е неделя, в 10 часа всеки един от вас, който не се е разбягал наляво или надясно, по някакъв повод покрай празниците, е добре дошъл да празнува заедно с моето семейство, с пасторските семейства. Ние ще бъдем тук за 23-ти сутринта за службата. Така, вторник идва и се надявам, че всеки един от вас, който е присъствал на тези поучения, на тази програма ново начало, е бил благословен. А също така и тези от вас, които не са могли да бъдат тук физически, но са били онлайн чрез нас, също са били благословени. Аз наблюдавам, че много хора са доволни от това, което споделям. Това е едно освежаване, едно надграждане, може би, или пък проверка на нещата, които са убедени, че вярват в Господ Исус Христос. Така че имате го това в предвид. Във вторник отново сме в 7 часа на това място. За вас, които не може да бъдете физически тук, трябва да се обърнете към пастор Благовест Матанов, за да може той да ви изпрати линк и естествено да може да участвате онлайн в това събитие. Ново начало. Така, на 30-ти ние няма да имаме служба, т.е. да не си помисля някой да дойде, най-ревностният тук е църковен член, и да си помисли, че грабването се е случило, че Господ е взел църквата и него го е заставил. Няма да имаме събрание. Събранието ще бъде в неделя, първата неделя на след нова година. Така че следете нещата, които постваме или комуникацията, която имаме през интернет, през Фейсбук групата ни и така ще бъдете още повече информирани. Ако нещо не ви е ясно, обаждайте се, търсете контакт, за да ви стане. Сега, всички от вас знаят, че ние сме в една духовна битка относно това, което се случва вече от няколко месеца в страната, а именно опита на лукавия да сложи рестрикции върху свободата ни на събирания, свободата ни на изповядване, свободата на словото, на самоопределение. И този умопомрачен законопроект, все още той не е влязъл в парламента. Явно всички тези атаки, които идват от лукавия, започват да стават все по-слаби. Защо? Защото съгласието на църквата е огромно. И аз искам отново да ви кажа, че в сряда ние ще имаме национален пост и молитва, така че всеки един от вас може да отбележи срядата като такъв ден, в който цялата църква в България ще се молим и ще постим пред небето на Бога, ще се смирим и ще кажем, че има проблем. И Господ да вземе да се намеси, защото Той, който издига царе, и Той, който сваля царе. Е така. Бог е Той, който пише по стената, и казва, до тук беше, точка.
Ако се сещате в Стария Завет, имаше един такъв велик, велик, велик цар, който смяташе, че може да управлява и да определя и да... И в един момент се появи една ръка на едно пиршество и пишеше на стената един език, който никой не разбираше. И тогава извикаха пророк Даниил и пророк Даниил каза: ами това е, пресметнат си, премерен си и си отхвърлен. И аз вярвам, че Господ е Бог, който се намесва в делата на човеците. Знам, че това, което се случва в момента, призвиква много хубави резултати, защото събира църквата и църквата осъзнава силата си. И аз съм много щастлив днеска, ако всеки един от вас е видял в моя профил във Фейсбук, аз постнах живото предаване, което е пред парламента, и там моите приятели, моите братя, които водяха молитвата и шествието, участваха активно и декларираха Божията воля и молитвата, и аз бях с тях. Така че ние сме заедно, като че ли църквите в София, а има защо, са на предна редица, но ние ги подкрепяме и искам всеки един от вас, особено църквата в София и всички ние, които сме Национален християнски център, защото има 350 човека, които са част от Национален християнски център само в София и в Пловдив, отделно църквата ни в Благоевград, пастор Симо, която е сестринска църква, тя не е дъщерна църква, но е сестринска църква, близо 500 човека сме част от Национален християнски център, членове, и аз призовавам всеки един да бъде участник, независимо къде си, някои, които са в чужбина, някои, които са в Америка, в Азия, в Европа, където и да сте, но вашите корени са в Национален християнски център. Участвайте в това, което Бог върши в България. Защо? Защото то касае нашите деца. Добре, това е, което аз исках да ви кажа. Сега искам да поканя пастор Николай, така че пастор Ники, заповядай, той има да ви каже някои неща, които са свързани малко или много с администрирането на залата, на реда и това, което той е отговорен. Благодаря ти. Благодаря. Преди да започна, искам да поздравя едни хора, които вчера направиха нещо интересно. И те сигурно се сещат. И те са точно срещу мен тук, двамцата. Те вчера се сгодиха. Моля, справете се да видят всички хора. Така че скоро няма да ходят на несемейно. Съжалявам за вас. Добре. Това са хубави неща. Отново ни чакат сватби. Започнахме вече календара за 2019 да го пълним. Добре, скъпи хора. Сега искам да хвана вашето внимание върху нещо определено. И то е този надпис. Позната ли ви тази табелка с този надпис? Моля? Добре. Харесва ли ви, когато някой ви приветства отпред? Който се усмихва? Който ви казва: добре дошъл, и ви отваря вратата? Нали, това е нещо хубаво. Искам да ви информирам малко за неща, които тези хора правят за нас. Тези хора идват един час преди започването на събрание. Един час. Сменят турбичките на тоалетните, пълнят дозаторите, сменят ароматизаторите. Ако тоалетните са изцапани, ги почистват. Измитат всичко, което виждате отпред, като листа, боклуци, клечки, какво ли не, пред залата. След това оправят столовите в залата. Грижат се за вътрешния ред, спокойствието на всеки един от нас. Да няма деца, които бягат по коридорите. Да няма шум в коридорите, да не пречат на нас, които слушаме Божието Слово. Всички тези хора са не много. Моля ви се, изправете се. Те са само няколко човека. Може да седнете, благодаря ви. Няколко човека правят всичко това. И още, и плюс това, повечето от тях участват в детско служение. Хвалени има ли, Бошко? Не, добре. Не сме ги сложили. Участват в детско служение, когато не са, когато трябва да бъдат по график в детско служение. Ето и Митко влиза, той е там също, в това число. Когато трябва да бъдат в детското, влизат в детско, през другото време са тук. Изпълняват всичко това, което ви изброих. И малко в плюс. Прежима неща, които съм забравил. Най-вероятно. И знаете ли, апелът ми към вас е: моля ви, уважавайте тези хора.
моля ви, уважавайте тези хора. Какво имам в предвид? Когато ви помолят да влезете в редовете леко наляво, леко надясно, защото залата се пълни, моля ви, слушайте ги. Когато кажат, че последния ред е само за майки с деца, моля ви, чувайте го. Когато ви кажат, че трапезарът е само за деца възраст, една, две и три годинки, да не влизате, моля ви, чувайте го. Когато ви помоля да се изместите колата, понеже запушила коли, които са на хората живущи, не им се сърдете. Чувайте ги. Така че, нека наистина да бъдем едно семейство и заедно да служим. Когато кажат към майките с деца, да държат своите деца, които, когато са отпред, понеже бутат господната или бягат напред-назад, ние нямаме проблем с децата. Но просто нека да има някакъв ред, за да бъдем всички спокойни в това време, в което имаме 2 часа, да прекараме нашето служение към Бог. И най-вече имайте предвид, че това, което те идват към вас и го споделят и ви го казват, не са лично техни думи. Това е нещо, което аз съм им дал тази отговорност и нашия пастир е делегирал на всеки един от нас. Имам пред мен и аз на тях. Така че, когато следващия път видите някой човек с тази табелка, представете си, че мен виждате. А над мен пастъра, главният пастър. Така че, моля ви наистина да имаме този ред и това уважение към тези хора, които идват по-рано в съботен ден, в неделен ден, тръгват се след вас, затварят прозорци, затварят места, където са били отворени, почистват, правят някои неща по залата. Нека да имаме това уважение. Амин? Благодаря ви. Пастър, заповядай. Благодаря ти, Ники. Добре, ние сме в една серия от проповеди и темата на тези проповеди е благословен живот. Колко от вас бяха предната неделя на това място всички? Колко от вас не бяха всъщност? Колко от вас не са могли? Добре, малка група от хора. Искам да насърча всеки един от вас, който не може да присъства всяка неделя. Ясно е, че живота е не само събрание в неделя. Хубаво би било да бъдете в неделя и да го приоритизирате, защото това са 2 часа, които може да отделите на вашето духовно семейство. Заедно да хвалите Бога, но се случва да не може да бъдете. Така че, ако вие не можете да бъдете на това събрание в неделя, то не пропускайте възможността да отидете в YouTube канала, който е NCC Church. Е така? NCC.bg е сайта, но YouTube канала, който ни е NCC Church. Така че веднага след като това нещо се излъчва, това събитие, това събрание се излъчва, там то остава и веднага вие може да го гледате. Естествено, 3 дни след като проповедта е изминала, т.е. са минали неделното събрание в сряда, то е качено и вие може да го гледате в NCC.bg. Тоест, идеята е, слушайте това, което не може да чуете тук или ако не сте имали възможност в неделя. Защо? Защото аз говоря тематично и ако вие просто вземете една малка част от темата ми, която обикновено е 4 седмици или 6 седмици или 3 седмици или 2 седмици, вие взимате едно малко нещо и няма да схванете цялата идея на нещата. Така че, ако не можете физически да бъдете тук, то бъдете онлайн. И следвайте гласа на пастира, защото това е важно за вас, като ученици на Господ Исус Христос. И така говорим за благословен живот. Темата ни е благословен живот. И тази вечер ще говоря за това, че благословенният живот се случва поради сърцето. Или става дума за сърцето. Когато говорим за благословения живот, благословенният живот не се случва, защото ти изпълняваш принципи. Защото живееш под някакъв легализъм, някакво законничество. Защото просто така са ти казали и ти изпълняваш някакви заповеди, които се превърнали в духовни принципи. Не, не. Благословенният живот е следствие на начина, по който ти култивираш сърцето си. И двата стиха, които ще започна с тях, са Матей 7:2 и Лука 6:37. Така че може да отворите на Матей 7,
Даже ще започвам през 7.1.2 и след това препратката, която може да сте готови, е в Лука 6.37. Какво се казва в Матей 7.1.2? Казва се, не съдете, за да не бъдете съдени. Защото с каквато съдба съдите, с такава ще ви съдят. И с каквато мярка мерите, с такава ще ви се мери. Това, което виждате в този стих, какво е? Темата на този стих, на тези два стиха са отношението ни да съдим, да отсъждаме, да осъждаме, да имаме позиция, с която заявяваме определено отношение към нещо или към някой. Казва се, не съдете, за да не бъдете съдени, защото с каквато съдба съдите, с такава ще ви съдят. И тук Исус Христос хвърля основен принцип. С каквато мяра мерите, с такава ще ви се отмерва. Сега нека да отидем в Лука. По-голямата част от богословите, теолозите смятат, че всъщност Матей и Лука описват един момент, в който Исус заявява тези принципи. Повечето богослови смятат, че всъщност Лука и Матей говорят за един и същ момент, в който Исус говори тези принципи и те ги записват. Знаем Матей, че е бил бирник, знаем, че Лука е бил доктор. И сега нека да видим какво се казва в 37 стих на Лука. Казва се, бъдете милосърдни, както и отец ваш е милосърден. И сега ето отново, вижте колко са еднакви нещата. Не съдете и няма да бъдете съдени, не осъждайте и няма да бъдете осъждани, прощавайте и ще бъдете простени. И малко по-надолу в 38 стих се казва, давайте и ще ви се дава добра мярка, натъпкана, стърсена, препълнена, ще ви дават в пазухата. И отново това, което четахме преди малко като принцип, който изведах във втори стих на Матея, тук е описан в 38 стих, във втората част, там се казва, с каквато мярка мерите, с такава ще ви се отмери. Добре. Някъде да виждате в тези стихове, особено в Лука, 6 глава, 37 и 38, да се говори за пари. Добре, ще го кажа последния начин, защото реагирахте изключително бурно. Да четете думата пари в тези стихове. Благодаря ви за ентусиазма. Исус говори за неограничен спектър. И този неограничен спектър е свързан с една малка част, която е няма в Матея, 1 и 2, а в Лука има. И там се казва, давайте и ще ви се дава. Давайте и ще ви се дава. И след това се казва, добра мярка, натъпкана, стърсена, препълнена, ще ви дават в пазухата. Така че тази фраза я няма в Матея 1 и 2, но я има в Лука 37-38. Всичко останало е огледално. Всичко останало е еднакво. 1 и 2 в Матей 7 глава и 6 глава на Лука 37-38. Всичко е еднакво. Принципът е изнесен. С каквато мярка мерите, с такава ще ви се отмерва. Но се казва, че е свързано с даване. И сега контекста не са пари. Контекста е изведен в 37 стих, където се казва, бъдете милосърдни, прощавайте и ще бъдете простени, не осъждайте. Значи тук става въпрос за какво? Тук става въпрос за отношението на твоето сърце. Големият проблем на много проповедници, които днес говорят за благословения живот, който може да имаш Бога, е, че те смятат, че принципите в Библията са просто принципи на даване. Докато контекста, всичко това, което Исус ни учи в Неговото учение, е, че даването не е принципи, макар в даването да има принципи, а даването е свързано с отношението на твоето сърце. Благословеният живот започва
с ясното осъзнаване, че Бог гледа на твоето сърце и мярката, с която ти отмерваш към хората, всичко. Щедростта не е свързана с парите, които даваш, с стойността, която даваш. Щедростта не е финикийски знак. Щедростта е състоянието и отношението в момента, в процеса, в който ти даваш. Аз не проповядвам за пари. Защото когато в църквата някой започне да говори за това да бъдеш благословен, да имаш изобилен живот и без да искаме започваме да мислим, че сега някой ще ни учи как да даваме пари. Чуваме внимателно. Предната неделя и тази неделя, и ако Господ даде следващата неделя, аз не проповядвам за пари. Аз проповядвам за щедрост. Бог никога не е имал нужда от пари и няма да има нужда от пари. Но за Него е казано, че Той е щедър. Така че, аз не искам богатството на Бога, което е огромно. Аз искам характера на Бога, който е щедър. Благословеният живот не е свързан с това да направиш нещо, за да имаш Неговото богатство. Благословеният живот на Бога е свързан да имаш отношението на сърцето към хората около теб на щедрост, за да бъдеш и да станеш като Него щедър. Ало, има ли връзка? Окей. Библията казва, че там, където е съкровището ти, там ще бъде и сърцето ти. Виждате ли, че Исус Христос свързва съкровището, онова, което ти цениш най-много. Не се говори за пари. О, не, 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 не се говори за пари. Говори се за онова, което цениш най-много. Съкровището е нещо, което ти определя стойността му. Или някой определя стойността му. Така че има хора, за които дрехите на тяхното тяло са най-скъпото, което притежават. Има други хора, които просто изхвърлят дрехите като нищо. Виждате ли? За едни дрехите са съкровище, за други просто някаква необходимост. Съкровището е нещо, което ти определяш. Как го определяш? На базата на това колко сърцето ти е завладяно. Така че Исус казва, аз гледам твоето съкровище, това, което ти оценяш най-много, и след това гледам колко твоето сърце е завладяно от това, което ти си оценил най-много. И на базата на това, което ти определяш като съкровище, което цениш най-много, къде ти го даваш, аз мога да ти кажа твоето сърце къде е. Уау! Възможно ли е това? Такъв ли е Господ? Да. Господ не гледа финикийския знак, който даваш и ще дадеш тая вечер в църквата. Не, не му дреме за твоя финикийски знак. Това, което него го интересува е каква стойност ти влагаш на това, което притежаваш и колко от това ти определяш като съкровище, като стойностно, къде то отива според решението на твоето сърце. Където е съкровището, там ще бъде сърцето ти. Ако Бог има власт над портфела ти, Бог ще има власт над сърцето ти. Ако Бог няма власт над всичко това, което ти притежаваш, на което ти определяш стойността му и го дефинираш като съкровище, то тогава искам ти кажа, че той няма власт на твоя живот. Ти можеш се молиш да продънеш небето. Господи, царувай над мене. Господи, властвай над мене. Господи, бъди мой Господ. Ще кажа, не мога. Защото ти не си ми дал правото над нещата, които ти цениш, а аз да ги управлявам. Твоето сърце не е там. Не е в мене. Така че става дума за отношение в сърцето ти. Не става дума за пари. Благословеният живот не е просто принцип, който следваш. Не, не.
става дума за сърцето ти. Нека да видим един пасаж. Второзаконие, 15 глава, от 7 до 10 стих. Ако в земята ти, която Господ твой Бог ти дава, има от тебе сиромах от братята ти, извътре, някой от градовете, портите ти на еврейски, да не закоравяваш сърцето си, нито да затваряш ръката си от бедния си брат, но непременно да отваряш ръката си към него и непременно да му вземаш. Доволно за нуждата му, от каквото има нужда, от каквото е потребно. Внимавай да не би да влезе подла мисъл в сърцето ти, та да си речеш: о, наближава седмата година, годината на опрощаването, и да не погледнеш лошо против бедния си брат и да не му дадеш, та да извика той към Господа против тебе и това да ти се счете за грях. 10 стих. Непременно да му дадеш и да не ти е тежко на сърцето, като му даваш или когато му даваш. Понеже за това Господ твой Бог ще те благославя във всичките ти дела и във всичките ти предприятия или начинания. Сега много интересен пасаж. Първото нещо, за което ще говоря, е че ти трябва да се справиш, днес ще говоря за 4 неща, със сърцето. Ще има операция на сърцето тая вечер. Така че първото нещо, за което ще говоря, е че трябва да се справиш с твоето себично сърце. Твоето себично сърце. Там се казва да не закоравяваш сърцето си, нито да затваряш ръката си от бедния си брат. Вижте, тук не се говори за даване в църква. Тук се говори за взаимоотношения между хора. Ето защо винаги, когато говорим за благословен живот, за даване, искам да усещате сърцето на пастира си: аз ви уча да бъдете щедри. Искам да ви науча да бъдете като Бога. Искам да ви науча да давате отвъд просто финикийския знак. Да давате милост, да давате прошка, да давате време, да давате усмивка, да не съдите. Тоест да отмервате, както казва Матея 7 глава и Лука, с оня аршин, който небето отмерва. А не нашата призма. Ако дам 5 лева, ще получа 50. Ако дам 100 лева, ще получа повече. Не, не, изхвърлете го това. Благословеният живот е свързан с отношението на сърцето. Така че, тук в този пасаж, първото нещо, което аз виждам е, че Бог ми казва във взаимоотношението ми с хората, в ежедневното ми хорене, аз ще имам ситуация, в която някой ще иска от мен пари. Колко от вас са имали тази ситуация? Колко от вас някой искал от вас пари да му вземете? Тоест, идва и казва: дай ми 100 лева, или дай ми 200 лева, или дай ми 1000 лева. Така. Колко от вас са били разочаровани или по някакъв начин тези пари не са били връщани? Нека ти кажа, това е живота. Такъв е живота. Тоест, живота е свързан с това да има хора в нужда, които идват при тебе и ти искат пари. Ето това, което пише. 15 глава на Второзаконие. Казва: и като дойде сиромах, брате ти, някъде там, де ти живееш, и иска от тебе пари да му вземеш, казва: не закоравявай сърцето си. Мислили сте за следното нещо? Защо Бог е направил да съществува идеята за даването? Защото тя е в нас, тази идея, че трябва да даваме. Защо Бог е позволил да съществува тази идея за даване? Дали, особено пък даването в църква или даването в някакво служение. Защо Той го е направил това нещо? Днес си мислех за това. Дали той има нужда от това нещо? Според вас, дали Бог има нужда от нашите пари? Не. Може би много от вас биха казали, защото аз съм го чул това да го казват. Ни даваме в църквата, даваме дарение, даваме там, какво трябва да се даде, какво пастира каже. Даваме, защото да има пари в църквата и все пак неговото дело, нали, неговото, на Бога делото, трябва нещо да се случва, трябва да има пара. И така, като има пара, ние ще помогнем на Божието дело да върви напред. Нали, това е имал някаква логика, нали така. Обаче, като го кажеш така, изглежда, че Бог, видиш ли, Той зависи от нас. Горкият е. Като че ли Господ, Той
Сега направо паднал на колене и се моли дано да изкараме 5 лева да дадем. Аз не познавам Бог като такъв. Така че той не е направил призива да даваме, особено както четем преди малко, когато ти иска да дадеш, защото това по някакъв начин ще свърши неговото дело на земята или така е правилно, или това ще прогресира благовестието. Не, не, не. Това, което аз съм разбрал, е, че Бог е позволил даването да съществува по една проста причина. Заради нас. Знаеш ли защо? Защото щедростта и даването се справя с егоистичното, себично и ялчно сърце като нищо друго. Единственият лек за твоя егоизъм, за твоето себе и за твоята алчност е щедростта, е даването. Няма друг. Няма друг. Между другото, аз съм чувал много поучения в тая посока, в която се казва, дай ще си даде. Даже има такива песни. Дай и виж какво Бог ще даде. Мога ли да ви препоръчам нещо? Какво око поучението в нашия дом не е, не трябва да е дай за да получиш, а е дай за да дадеш. На мен това ми харесва повече. На вас? Знаете ли защо? Защото дай за да дадеш е свързано с това нещата не са за теб. И аз не мога да си представя Господ отгоре дава някакъв стих. Давай и ще се дава. Даже като даваш повече, така ще стръсвам, така ще го пълня, така ще го атакувам, да може да още повече да го получиш. Нали? 38 стих на 6 глава. И оттам цялата философия. О, ние ще дадем повече в църква. Сега ще дадем повече за Божието дело, защото Бог има нужда от това. И църквата има нужда от това. И трябва благовестието да отиде. Така че днеска аз дадах повече, защото Бог ще ми даде повече. Аз мога да си представя Бог отгоре. Ей, най-накрая да схвана, че като дада, като дава, че получат повече. Аз мисля, че Бог се вълнува от това, че ние сме схванали, че като даваме повече, получим повече. Не, не. Аз мисля, че Бог би се радвал повече, ако ние схванем следното, че когато даваме и сме щедри, не го правим за нас, а ние даваме и сме щедри, за да дадем повече. Защото Павел казва, че по-блаженно е да дава човек, отколкото да... да получава. Така че няма друг начин, разбери го. Твоето сърце, което е егоистично и себично, да бъде изцелено, освен чрез възможността да даваш и да бъдеш щедър. И затова се казва да внимаваш, да не закоравиш сърцето си, понеже сърцето ти може да бъде егоистично и себично в даването. Това, което съм забелявал, че има само една област, в която ние мъжете не можем да се справим с себето си в даването и тя е в даването на храна. Споделям ви лични истории сега. Защо? Не знам при вас как е, но ние семейните мъже сме в период на научаване. На тренинг. Защо? Защото при мен как станаха нещата? Когато аз се ожених, отивам някъде и казвам, Веси, ти искаш ли? А, не, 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 не искам. Седна, взема си да почне хапна тя. Пляк! Мъже, това семейни мъже да ви се е случило случайно? Така, не, не, не. Нали? Говоря за семейните. Ти искаш ли не? Ще идеш? Не, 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 аз съм добре, няма проблем. Аз си взема картофки, взема си пиленци, взема всичко, угаждам си, нали? Така е хубаво. И в момента, в който си го сложа пред масата, так, аз се поглеждам. Окей, так. Сега нека да ви кажа, това беше много лош пример. Защо? Защото в един момент, когато и четирите ми дъщери бяха вкъщи, порцията ми просто изчезваше за секунди. Веси я слагаше, аз си правя, например, си правя пълнени чушки, обичам пълнени чушки много. И си слагам вътре киселото млекце, обичам така лютия сос на лютите чушленца, малко да си сложа, разкривам ви някои подробности. Има специална церемония е това, да изедеш пълнени чушки. Обелвам си, махам си
да. И след 5-10 минути приготвление, преминаване през тая церемония на поклонение на чушката, започвам да ям. И в същия момент Дарена пляс, Рая пляс, а тате, искам да ви кажа, че тази порция изчезва. И аз казвам, Боже мой. И това е защото съм в процес на обучение. Да бъда даващ и да бъда щедър. Така че при нас по-трудно се случва, мъжете, но някак се справяме. Второто нещо, което е свързано с това да внимаваш на сърцето си и да знаеш, че трябва да култивираш това сърце, това отношение, е справи се с тежкото сърце. Какво се казва? Да не ти е тежко на сърцето, когато му даваш. Знаете ли какво съм забелязал? Първо човек идва при мен и иска пари. И започва да ми тежи. Защо точно при мен идва? И знаете ли, обикновено, когато хора идват при мен да ми искат пари, или в ситуация, в която аз трябва да дам, дори може да не е ситуация, в която хора ми искат пари, но в църквата, да речем, има нужда. Има нужда да се направи нещо, да се свърши нещо, да се купи нещо, знам ли. И може някой от вас се чувства ли по този начин. Излиза пастор Ник или аз и призоваваме и казваме, трябва да се даде, трябва да се направи това, трето, пето, шесто. И ти си точно в момент, който нямаш. Що пък никога не се получава, когато имаш? Забелязал ли си? Винаги се случва, когато нямаш. И някой идва да ти иска пари, когато нямаш, или пък има нужда и се казва, трябва църквата, трето, пето, шесто, да дадем, да купим, да направим. И ти, нямаме, брат, че просто няма. И казва, тежко ти, как сега да дадеш? Като знаеш, че на пето число това, на седмо число онова, на 15 число... Много хора казват, бе, бизнесмените да, те имат. Питай бизнесмените. Ти не знаеш там какво е. Защо? Защото той не мисли само за неговия тумбак. Той мисли за 20 тумбака още. Той не мисли само за неговите дрехи. Той мисли за семейства на още 15 човека или 20 човека или знам. Така че много хора си мислят, че те бизнесмените имат парата. Не е вярно. Много голяма част от бизнесмените, особено в съвременния свят, те изпращат кредити. Кредитни линии, поддържат машини, има обслужване, хора разчитат на тях и ако те не са на точното време да платят, какво се случва? Бизнесът им започва заминава. Аз съм виждал хора, които искат да дават, дори бизнесмени в нашия дом, те са щедри, искат да дават, обаче има момент, в който те не могат. Как? Тежко им е. А колко от вас са имали такова усещане, че Бог иска да дават, те са дали и след като са дали, тогава им става тежко. Защо? Ами защото ти даваш на един човек и след това той те мота 5 години или 7 години и ти връща парите. Ти даже не си му дал с лихва, разбираш ли? Ти си му искал да помогнеш, да му помогнеш. Обаче той не ти дава парите. Обаждаш му се. Трето, пето, шесто обаждане, десето обаждане. Няма никой. Тежко ти, нали? Какво правим в такива ситуации? Как се справим с тежкото сърце? Как се справим с сърцето, което има призив да дава, обаче каза, абе, като знам какви неща ма чакат сега, как да ти дам, бе? Или църква, как сега, как да дам сега десятък? Или как да дам, дарения? Тая програма, хич не искам да я чета. Че като я чета, после се чувствам виновен. Ма тя не е направена така, да се чувстваш виновен. Тя е направена, за да махне страха от тебе. Да махне страха, срама, вината и да видиш, че Бог е един, който иска да вложи в тебе вяра в Неговата добрина и благост и да видиш, че когато твоето сърце е правило, нещата се случват. Бог никога не е търсил това, което е в ръката ни. Той винаги е търсил това, което е в сърцето ни. Винаги. Така че справи се с тежкото сърце. Себичното сърце ни е такова преди да дадем, а тежкото сърце след като дадем.
Защото си казвам, мале, дай ги тези пари, аз можех да ги използвам за еди кво си. И сега какво ще правя? Аз давах тези пари ми, как ще платя ток? Аз давах тези пари ми, сега как ще отида, ще направя трето, пето, шесто? И почва да ти натежава. И започваш да се осъждаш. Или започваш да чувстваш по един определен начин. Даже някои хора си казват, аз бях манипулиран да дам. Не, не, проблема не е в това, че някой е призовал да дадеш. Проблема е, че като си дал, твоето сърце е останало отново себично. И тежко. Какво означава тежко? Ами това, че започваш да се чувстваш неприятно. Започваш да се съмняваш, че е било правилно. Започваш да губиш мотивация и да намираш причината за доброто, което си направил. Знаете ли, много хора се чувстват по този начин тежко, когато дават десятък. Те казват, добре е, аз този десятък го дадах, ма той дали се използва по един правилен начин в църквата? И започват да им е тежко, защото започват да съдят. И да казват, аз ако можех да събирам десятъка в църквата, бих го дал на бедните. Малко това като Юда, нали? Като оная жена, като разля благоухание, той каза, а защо се разпиля сега това нещо? Аз ако бях го взел това, искам да кажа, че хората, които не си дават десятъка, хич не ги еня за бедните, защото ако ги беше еня за бедните, щяха да го отделят и да хранят бедните сами. Вие сте чували някой, който критикува църквата, която събира десятък, да отишъл, да си задели десятък и да даде на някой беден в църквата? Аз бях чул за такава история за един човек, който беше казал, не знам откъде дойде това нещо. Беше казал следното нещо. Ами той защо събира пастора там и ни десятъци? Какво ги прави той? Що не ги дава на бедните? И бях чул някой от нашата църква, който е казал, той човек казва, добре е ти. Ти като толкова се вълнуваш за десятъка си, ето аз съм един социално слаб човек в църквата. Ти що не си ми дал десятъка си? Опа! Ти що не си ми дал десятъка си? Ето, ти примерно не си пастора. Той ми взима десятъка. Ти обаче не си пастора. Ти що не дойде, не ми даде своя десятък на мен да ми помогнеш? Значи не е проблема в това кой къде как събира десятъка. Сърцето! Тежко сърце. Тежко. Така че първото беше себично егоистично сърце. Това е което ти пречи да бъдеш щедър. Бог иска да си щедър, Бог иска да даваш, за да се справи с твоето себе и егоизъм. За да имаш благословен живот. Второто е, ти трябва да се справи с тежкото сърце. Не трябва да бягаш. Когато видиш, че ти е тежко, ти трябва да кажеш, Господи, освободи ме. Аз искам да давам с радостно сърце. Знаете ли какво се казва в Стария Завет, когато евреите излязаха от обещаната земя и Бог им каза, съберете ми дарение. Не забравяйте, че те излязаха от, т.е. излязаха от Египет, за да отидат в обещаната земя. Не забравяйте, че те, когато излязаха от Египет, се казва, че те обраха египтяните. Чели сте го това нещо? Египтяните, аман за аман, отидаха и им даха цялото богатство. Да? Така че те не излязаха беднички роби. Те излязаха с всичкото богатство на Египет. И първото нещо, което Бог каза на Моисей, каза им, нека да ми съберат дарение. И те събраха дарение. Чели сте го това? Да. Така. Те събраха дарение. И знаете ли, там в тези стихове се казва да служиш на Господа с радостно сърце. Искам да ви кажа следното нещо. Ако ти не даваш с радостно сърце, ти даваш с тежко сърце. И ако ти даваш десятък и дарение за Божието дело в дома и ти е тежко, ти наистина трябва да започнеш терапия. Трябва терапия на сърцето. Не става въпрос за броя мъни. Не става въпрос за финикийския знак. Горе на небето никой няма ти помни цифрите. Ало! Чуй ме внимателно. Съкровищата на небето не са в цифри. Искам да ти го кажа това нещо. Съкровищата на небето имат съвсем друго изражение, а не нули и цифри. Така че твоето даване и твоята щедрост е свързана с големината, чуй го внимателно, на радост, с която даваш. Съкровището на твоето даване, финикийския знак на твоето даване, стойността на финикийския знак на твоята щедрост е нивото на радост.
Колкото повече се радваш, когато даваш, толкова по-голяма е цифрата в небето. Колкото по-малко се радваш в твоята щедрост, толкова по-малка е мярката в небето на твоето даване. Тук можеш да дадеш милиони с тежко сърце. Нула горе. В банката. Нищо няма. Толкова се радвам, че отихнахте, защото схващате нещо. Винаги като отихнете си казвате, брей, моя пастор много як. Така го усещам аз. Така го усещам. Каза нещо тук много яко. Я чакай малко, чакай. Да го взема. Добре. Третото нещо. Разви щедро сърце. Второзаконие 15:14. Вижте какво се казва там. Непременно да му подариш изобилно от стадото си, от гумното си и от лина си. Както Господ твой Бог ще те е благословил, така да му дадеш. Вау! Значи имаме момент, в който ти трябва да даваш. И Бог казва, ти така трябва да му дадеш. От всичко, изобилно, по начина, по който Бог те е благословил. Има ситуация, в която Бог те воли да даваш. Да си щедър. Да споделиш нещо от стойността, съкровището, което ти цениш. Има изискване, има някой, който идва. Или църквата. Божието дело. Стигаш до някакво съзнание. До сега съм крал Бога, не искам да го крадя повече. До сега съм бил скрънза, не искам повече да съм скрънза. Искам да съм радостен, искам да давам, искам да служа на Бога с радостно сърце. Окей. Искаш да се справиш с бичното сърце, с тежко сърце. Щедро сърце. Ама как? Как става този номер? Знаеш ли, че щедростта е вътре в тебе? Това, което спира твоята щедрост, е страха. Чуй ме сега внимателно. Ти си бил роден себичен и егоистичен. Ако не си сигурен в това, погледни децата. Но ти си бил новороден щедър. Благодаря за това, че един човек каза мен. Бил си роден егоист, но си бил новороден щедър. Така че щедростта е вътре в тебе. Колко от вас, когато повяраха в Господа, отново им се завърна този идеалистичен свят да бъдат добри? Виждате ли? Защо? Защото сте били новородени. И това съкровенно чувство да давате добро, да сте щедри, да раздавате, се е върнало. Кое ви е накарало да спирате да бъдете щедри, да бъдете едни, които се доверяват, да правите добро? Света! Нали така? Това, че са ви използвали, това, че са ви лъгали, това, че са ви грабили. И в един момент ти започваш, пускаш защитните реакции, защитните програми и кажеш, до тука, няма. И даваш място на егоизма, даваш място на себе си. И знаеш ли какво? Затвора на система. Ти затваряш. Това е най-лошото решение. Сега чуй ме внимателно. Но ти можеш да кажеш така. Ти можеш да кажеш, дали, ама пасторе, аз съм дал на толкова много хора. Аз толкова добро съм направил. И нищо от това, което съм направил и съм дал, не се е върнало така, както ти разправяш, с пълна мяра, стърсена и така нататък. Чакай ма. Ти случайно да си чел, че ако ти откраднат еди кво си, че не трябва да се го търсиш. Чел ли си го това в думите на Исус? Да. А случайно да си чел, че ако ти ударят едната буза, трябва и другата да обърнеш? Чел ли си го това? Да. Чел си го, нали? Примерно, да се сещаш така, че ще бъдеш гонен заради вярата си. Такива неща писани ли са? Защо си мислиш, че като вземеш нещо, което ти звучи толкова добре, трябва да го приложиш в цялата област на твоя живот?
Толкова ни хареса този стих. Давам и ще ми се дава. Ама така ще ми се дава, че ми направо ще ми го стърсят. Ще ми го напълнят. И ще ми го прилеят. Е, това направо е супер, пасторе. Само такива работи да приказваш. Даря, ама живота не е такъв. Казва се, дай на всеки, който ти поиска, това е в Лука 6.38, и не изисква нещата си от този, който ги отнема. Тоест, преди Лука 6.38 контекстът е, дай на всеки, който ти поиска, и не изисква нещата си от този, който ги отнема. Защо? Ами за да се справи с алчността, егоизмът си, егоизмът и Бог го казва това. Аз съм имал много случаи, в които съм дал, и хора не са ми връщали, даже са ми крали. И аз съм искал по някакъв начин да си взема тези неща. Започнах да осъзнавам следното нещо. Че всичко това, което съм дал, ако аз мисля, че е мое, аз ще го търся. Ако аз мисля, че Бог ми го е дал, за да го дам, аз няма да го търся. Нека да ви дам пример. Кой може да реагира бързо да ми даде неговите 20, да ми даде... Не, всъщност, имаш ли 10 лева? Не. Добре, Блашко, дай ми 10 лева. Така. Приеми Блашко, приеми Блашко, че тези 10 лева ти не си ми ги дал. Вие не сте го видяли. Погледнете тук, цък, вече сте забравили. Така, това са мои пари, нали така? Това са мои пари, аз съм си ги заработил, те са мои пари. Така, Ванка, давам ти ги тези пари. Така, вие също не сте видяли това нещо. И сега в един момент ти казвам, Ванка, дай ми тези 10 пари, 10 лева. Дай ми ги. Така, на теб тежко ли ти, че ти ми даваш моите пари? Така, Ванка, дай ми 10 лева сега. Дай ми 10 лева. Нямам 10. Не, колко имаш? Дай ми. Дай портфела. 20. Супер. Така. Така, нека да ви кажа. Парите, които дадах на Иван, те не са негови. Така че в момента, в който си ги искам, на него не му е тежко. Но с тези пари, които са негови, ако аз сега ги взема и не му ги върна, схващате ли? Така че, сега си представете. Ако аз смятам тези 20 лева за мои и ги дам на Дари, те са мои. Ако тя не ми ги върне, понеже аз мисля, че са мои, аз ще кажа, как може бе? Ма как може да си така, бе? Аз да ти помогна и ти да не ми върнеш парите. Една година те чакам. Мъчиш ме тук. Това са моите пари. Аз се доверих. Дах ти 20 лева. Това е начинът, по който мислям сега. Ако аз обаче мисля, че тези 20 лева са неговите и ги дам на Дари и през цялото време си мисля, че това са неговите пари, които аз съм дал, е различно, разбирате ли? Това исках да ви науча. Когато взема от неговите пари, на него му е тежко. Когато взема пари, които не са негови, на него не му е тежко. Когато аз давам пари, които смятам, че съм негови, не ми е тежко. Когато обаче аз давам пари на хората или дам на църквата, които смятам, че са мои, тогава ми е тежко. Виждате ли егоизма, себичното, тежкото сърце? Единственият начин да се справи с него е да развиеш щедрост. Да развиеш щедрост. Ти можеш да го погледнеш в децата си. Детето ти, примерно ние като млади семейства едно време, събираме се и децата отиват някъде на гости и започват да си играят с играчките. Вие също сте го забелязали. Детенцето, което е домакин, то се е свикнал с неговите играчки. Дари или Вики отиват или Рая да си играят с неговите играчки, то ги взима. Майка му отива и казва, добре ли, играй си сега с другите играчки. Разделяме ги, те почват да си играят с други играчки, моите деца. То отива и казва, не, това също са моите играчки. Защо? Защото ние не сме свикнали да бъдем щедри. Ние от малки сме такива. Искаме да си даваме нещата. Те са мои, те са наши. Замислили сте за следното нещо, че всъщност чрез щедростта Бог иска... Всъщност Бог ни пита, кога ще пораснеш? Кога ще пораснеш? Ако ти постоянно се държиш играчките и не ги споделяш с другите, ако ти нямаш сърце, което да е пълно с радост да дава, ти си едно малко дете, което мисли, че всичко, което му е дарено, е негово.
И докато ти мислиш по този начин, ти си всъщност едно малко дете. Ти не си пораснал. Пораснал ли е човек във вярата, мисли така. Бог ми е благословил и аз от Неговото благословение давам. Бог ми е благословил и аз от Неговото благословение давам. Затова се казва, непременно да му подариш изобилно от сталото си, от гумното, от лина си, както казва Господ, твой Бог ще те е благословил, така да му дадеш. Добре, колко Бог ни е благословил нас? Искам да ти кажа, извинявай, не знам къде си, откъде си тръгнал и как си тръгнал, аз мога да кажа за себе си. Но аз знам откъде съм тръгнал. И Бог ме е благословил много, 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 много. И когато дойдат такива моменти, в които давам и подарявам и раздавам и съм щедър, и в един момент хората не ми връщат или ме крадат, знаеш ли, ти можеш да се обидиш и да мислиш като собственик на това, което ти е било дарено. Или да мислиш като един, който е настойник. Да мислиш като един, на който му е поверено. Дал си? Окей, добре. Чакаш. Сега, аз не говоря да не бъдеш отговорен. Нали, аз се обаждам на хората, които ми дължат пари. Заел съм, обаждам се. Обаче не ги душа. Защото имам това отношение. Дал съм. Ако можеш, може. Ако не може, какво да направиш? Добре, четвърто нещо и с това завършваме. Разви благодарно сърце. Това, което съм разбрал, е, че хората, които ценят, са благодарни. Хората, които не ценят, са неблагодарни. Така че отново, благодарността е свързана със стойност. Всякакъв вид стойност. Казахме, че където е съкровището ти, там ще бъде и сърцето ти. Ако ти оценяваш нещо като съкровище, като стойностно, като ценно, твоето сърце се очаква да бъде благодарно. Ако обаче ти не оценяваш нещо като стойностно, като ценно, което ти е било дарено, което ти е било поверено, тогава ти не си благодарен. Това, което съм разбрал, е, че хора, които са най-алчни, стиснати, скрънзи, са най-неблагодарните хора. Да. Спрямо Бога говоря. Човек, който е осъзнал какво Бог е направил за него, е благодарен. И на базата на това, че цени това, което му е поверено, той мисли за себе си като канал. Казва се в Второзаконие 15 глава 15 стих. Казва, да си спомниш, че и ти беше роб в египетската земя и че Господ твой Бог те изкупи. Затова аз днес ти заповядвам това нещо. Сега забележете, че Бог заповядва да даваш. Обаче той заповядва да даваш и ти можеш да изпълниш тая негова заповед да даваш с радостно сърце, само ако си спомнеш какво той е направил за теб. Тоест, ако ти си благодарен. Ако ти не си спомнеш какво той е направил за теб, откъде те е взел и къде те е завел, ти не можеш да изпълниш тая заповед. Ето защо аз смятам, че най-щедрите хора са хората, които винаги си спомнят откъде Бог ги е взел. Винаги. Те са благодарни за това и затова те са канал и са щедри. Ако ти не цениш откъде Бог те е взел, ако ти не цениш дара на живота, който ти е дал, ако ти не цениш дъха, ако ти не цениш дрехата, ако ти не цениш хляба на масата, ако ти не цениш факта, че всеки месец ти се справиш, ти си неблагодарен. Ти колкото и да искаш да бъдеш щедър, не можеш. Защото липсата ти на това отношение на сърцето, на благодарност, постоянно ще вижда нуждата. Постоянно ще вижда, че трябва да платиш тук, че трябва да платиш там, че трябва да платиш тук, че трябва да платиш там.
И страхът ще те обхваща и ти ще кажеш: о, не, аз нямам пари. Аз не мога да дам. Всъщност, не мога да разбера тази щедрост. Не мога да разбера как хората е възможно да дават. Библията казва, защото Бог толкова обикна света, че Той... Бог толкова обикна света, че Той... Виждате ли? С това ще ви оставя. Благословенният живот е свързан не просто с някакви механични действия, с които ти следваш някакви закони, парични, финансови. Благословенният живот е свързан с твоето сърце. Щедростта, даването са лекарството за егоистичното сърце. Когато ти започнеш да се справиш с тежкото ти сърце, с липсата ти на желание, говорихме за радостта, да служиш на Бога с радост, тогава ти ще можеш да даваш щедро, да развиваш щедрост и най-важното, което е да бъдеш благодарен. И знаете ли, това, което съм разбрал, е, че ти и аз не можем да бием Господ в даване. Амин? Нека сведем глава и да благодарим на Господ. Боже, благодаря ти тая вечер за това, че ти си бил толкова добър към нас. И ти, Господи, въпреки това, че много често ние не разбираме и не осъзнаваме Твоето сърце, Господи, какво ни говори. Ти си бил търпелив към нас и ти си искал да ни учиш. И ти си искал да ни помагаш да разбираме. И нека тая вечер това послание, Господи, отново да помогне. Отново да донесе разбиране във всеки един в нашия дом. Всеки един в нашето семейство. Че ти не търсиш парите ни, а ти търсиш душата и сърцето ни. Че ти нямаш нужда от финикийските ни знаци, а ти имаш нужда от радостта, с която ти служим. Чрез това, което си ни поверил, чрез това, което си ни дал като притежание. И аз ти моля, Господи, да благословиш нашия дом, да расте в щедростта, да расте в благодарността, да няма тежко сърце, нито егоистично сърце, себично. Но смярката, с която мери Господи, те радва. Да те радва, Господи. И аз те издигам тая вечер и ти благодаря, че Той дом е благословен дом. И че всеки един, който дава в Той дом е благословен. Благодаря ти, Господи. Покланям ти се. Благослови труда на ръцете на всеки един от нас. И всичко това, което вършим, нека те радваме. В името на Исус. Амин. Добре, в следващите няколко минути ще дадем възможност всеки един от вас, който иска да участва в дарението. Ако ти си отскоро или за първи път сред нас, моля те, не се чувствай длъжен, въпреки поучението, което говоря. Бъди наш гост, не си тук, за да ти вземем парите, това не е целта. Но ако искаш да участваш, просто се обади на разпоредителите и те ще дадат възможност да дадеш. Отново искам да ви напомня за сряда, че ни предстои пост за нещата. Бог да донесе пробив и този законопроект да бъде отхвърлен, да бъде напълно премахнат, да не влиза в парламентарна зала. Може да се обърнете към, мисля, че Евелина продаваше, да, така че Евелина продава Читалова тези покани, които са и същевременно входни билети за спектакъла, за театралната постановка. Може да се обърнете към нея. За вас, които не може да бъдете тук, но искате да бъдете и ни гледате чрез Фейсбук, може да изпратите съобщение в Фейсбук на Национален християнски център в профила, да запазите билети. Ами това е тая вечер. Аз съм ви благодарен за това, че бяхте с мен. Успешна седмица!